what should be the disposition of the players when receiving in order to maximize the chances for success? If all receivers are good, the situation is pretty simple. But what if they are not? How to compensate the flaws of some at the expense of the quality of others? Let's examine a situation where a team relies on a very capable libero and another decent receiver, but the other one is not good enough, especially when receiving a float serve. How to tackle this situation? Идеята ми в тази промяна е, че Георги Петров промени позицията си с Саван Джорджевич или евентуално ние, ако играем с Денис Карягин, да бъдат далеч от разпритъла. Тази промяна чисто игрово, разликата е в това, че Георги Петров има две позиции в зона 1 да играе в посрещане, две позиции в зона 6 и две позиции в зона 5. Това е четворката, която играе до разпритъла, което съответно му дава по-голяма възможност да поема по-голям периметър в посрещане. Докато четворката, която доиграе далеч от разпритъла, има една позиция в зона 1 да играе в посрещане, една ротация в зона 6, има 4 ротации в зона 5, от които 2 с либеро до него. Така че на практика ние лимитираме максимално малък периметър, даваме на Алан Джорджевич в момента. Но това е свързано и с факта, че смятам, че му се дава по-малко игрище. Сервиза на противник, е сервиз да търси по-малка зона, съответно отслабва, нали, по-трудно е за намиране, вероятността за грешка се увеличава. И даваме по-големи, така, на Георги Петров по-голям периметър за посрещане, което е нормално. Когато Джорджевич е 4 пъти в зона 5 и когато либерото е до него, имате възможност при вход на съперника да скриете словенеца, нали така? Има го това, точно така е. Зависи вече при фронтален или диагонален сервис. Ние предварително наблюдаваме всеки съперник какъв сервис изпълнява, така че позициите в посрещане са много важни. Това нещо го гледаме предварително, на разборите го коментираме кой къде трябва да застане, за да можем да по възможно най-добрия начин да бъдем подредени за съответния сервис. Това е така, но ние не можем да изключим абсолютно от посрещането човека, който ще бъде в тази позиция, така че ние ще имаме нужда и от него, и от Денис да посрещат, да държат тази част от грешката.